Добре дошли в новият ни влог, в който, както може да видите, вече макайчето се захранва с пюренце. Мамо! И се омазало стабилно. Не, това не е стабилно. Пиши по-зле било. Да. Вчера, например, си сложи пюре в окото. Да. Мамо, виж. Айде сега. Какво е пюренцето, мамо? мамо? Виж как се изваря стичката с тиква и сладък картоф. Това е пюрето, което ви харесва повече, нали? Да, защото ние започнахме с морковче. Само да кажа, започнахме да я захранваме на 4 месеца и 3 седмици. Почти на 5 месеца. Тя вече официално е на 5 месеца. Но започнахме да й даваме морков. Майка ми като беше тук, нейната баба, и беше сварила морковче. Чисто, домашно, обаче тя не го хареса. Бръкна в паницата. Паницата на върха. Си много гладна. Сварихме морковче, но въобще не й хареса. Но аз това, което се съветвам и с една приятелка е, че тя в момента, като се захранва, не мога да очаквам, че тя ще се нахрани от това. Тя опитва в момента различни вкусове и идеята е просто да се захрани, да ги опита. Тези, които позволява за този месец. А пък вече така ли, че на 6-я месец тя ще си яде пюренца. Но вече официално на 5-я месец, точно като стана, изяде тиква и сладък картоф цяло пюре, 120 грама, което смятам, че е доста голям напредък. Като първо, както казах, дадохме морковче. Не й хареса. После минахме на тиква. Тиквата повече й хареса. И след това, съответно, тиква с сладък картоф. Е това, което сега й давам и смятам, че доста й харесва. Само че сега имам чувство, че се разсейва от камерата. Иска просто да бръкне в паницата, да си вземе и да си яде самостоятелно. Виж, мамо. Тя е голяма самостоятелна бебка. Виж как отваря стичката. Виж. Нали има захранване ЗВБ, т.е. захранване водено от бебето, само че очевидно ние не сме по този метод, защото аз съм на мнение, че сега аз съм преценила така, ние да й даваме, а вече след това, като тя седне в столче за хранене на 6-я месец, аз пак ще й давам тя да си пипа и да се маже и така да се запознава с храните по този начин, но просто на този етап сега искам аз така да й давам. Както виждате, имаме един шезлонг, на който съм сложила кърпи, за да не го изцапа. На този шезлонг тя по принцип е полуседнала, обаче тя се изправя. Ето, аз я давам назад. Тя иска да е седнала вече. Ето малко. Тя макар върви малко по-напред за възрастта си. Да, значи педиатрката каза, че като за 6-месечно върви, тя е на 5 месеца. Нали, като ръсти, като килограми, като въобще... Като сила също. Като сила, като развитие на детето, върви като за по-голямо, което нали е хубава новина. Но... Чакай, мамо, айде. Тате, ще ми дадеш ли на мене малко пюренце? Я ми дай да си хапна аз. Влези в носа. Гледа, я не видяла. Вчера влезе в окото, защото тя така се фрасна и после не ме питай как съм го чистила. Днес е вълнуващ ден, защото ще ходим на 2 рождени дни. Първият е на детски рожден ден и също така баща ми днес има рожден ден, така че ще пътуваме към Враца, там ще останем за няколко дена. Браво, тате, хубаво се омазала. Виж как отваря стичката. Тази лъжица не е най-подходящата, но нямам друга в момента. Вкусничко ли е? Вкусничко ли е? Ще ме черпиш ли едно пюренце? Почерпи ме ли? Почерпи много ще ги яде пюретата. Всякакви. Милото ми. Даже знаеш как ми прави? Като на 5 месеца, точно като празнувахме, на 29 януари стана на 5 месеца. И вече изяжда цялото пюре и прави демек, че иска още и се ядосва, че ние давам толкова бързо, вижте. Къде сме? На рожден ден на Макс. Обаче деца няма, защото тъй като дойдоха при Макай, тя се разплака и децата избягаха. Да, детето се шокира. Тя не е свикнала с толкова много деца. Наистина, в момента, в който всички деца дойдоха при нея, и тя почна да плаче. Истерично. Мамо, чакай аутфита да покажа. Много хора деца изстанаха. А тя е се облякла в дрес кода на Батман. Черно и жълто. Много си хубава, мамо. Ние потеглихме към Враца, вече официално. Стояхме на рождения ден, може би около 30-40 минути, но така е с толкова малко бебче. Няма как, предвид, че сега и е времето със сън и това беше едно, че беше раздразнена и друго, че нали, децата от радост всичките и се нахвърлиха и тя в един момент трябваше да го снимам този момент, обаче въобще не мислех за снимане, да видите как примерно 15 деца изведнъж и тя така всичкото. Така прави всичкото ми.
е свикнала. Нали, нормално е, все пак тя е на 5 месеца. Първите месеци сме гледали да не я събираме заради болести, такъв тип неща, да я запазим. Така че тя те първа ще вижда деца сега. Ще ми го бебето. Кой е пристигнал във Враца? Кой е пристигнал във Враца? Спало детето, почти през целия път, да не кажа и целия път на тия гадни завои, на мен ми стана лошо, но детето се е наспало. Това е най-важното. Кой вредни град на тате? Ох, устрес със всичко. Път Макайчо ще пробва бананче. Ето малко. Не харесва. Маля, чакай се хвана за главата. Ела да видиш. Не. Чакай се хвана за главата. Хвана се за главата, чак. Стига. Да. Само ще ти кажа, че банан е един от най-вкусните плодове. Баща ти много обича бананчета. Не иска. Схождаме си по легендарния център на Враца. Враца Бацем. Харесва ли ти? Да, харесва. Център си го оправили последните години, така че трябва да ти харесва. Да, това. И малката леля Миши бута Макайчето. Миши и Макая. Много хора казват, че Макая прилича на Миши като малка. Отървахме я просто. Не баби на душичка. Ой, тя се зарадва. Прекрасна си, баба. Ой. Прекрасна си, баба. Някой обърна внимание и се зарадва. Не, милото. Прекрасна си, любима моя. Прекрасна си. Чудесна си, баба. Тази люлка е на Михайла от преди 12 години, когато тя е била малка. Сега ще вечериме, ще отпразнуваме рожденика. Баща ми Кузман. Само на 54 години. Младеж. Ще разменим на тортата. 45. Хайде палим. Рожденика си пали сам същичките. Ще Ще си изпее сам Happy Birthday и сам ще си ги тухне. Къде ще седнеш? На мен, Happy Birthday на мен. Ай, си лягаме. Честит рожден ден на теб, честит рожден ден на теб, честит рожден ден, скъпи Кузи. Честит рожден ден на теб. 1, 2, 3, 4, до 54. Браво! Какво си написа? Не казвам. Виж. Благодарим ви, че го уважихте. Направихте деня му. И макар че тя... Мерси. Честит рожден ден. Мерси ви. Честит рожден ден. Добре. Това е Рафи. Казва се Рафи, кученце. Макайче, виж го, баб. Ето и него го е страх, баб. Травмираме. Само го ходеше и го биеше. Ама, бабо, виж. Това е кученце и се казва Рафи. Ейхо, кой гледа снимки? С Миши гледаме снимки. Вижте, това е Ради. Тиренце Макая. Просто толкова много ми прилича тук на тази снимка. И ето тази снимка, сега ще ви покажем, е много любима на Ради. Много е хубав. Имам чувство, че когато Макая порасне, ще изглежда ето така. Вижте, тук Ради прилича и без малко на момиченце, какъв е сладък. С обувките на баща си се обул. Правим тренировка с бащата. Той по принцип не беше много нави да тренира фитнес тежести, защото има дискова херния. Обаче като се тренира правилно и разумно, това не е проблем. Вижте го колко добре се прави. Това упражнение не го е правил преди. Браво! Давай, Филипс! Браво, Филипс! Враца Молт. Между другото, това е фитнеса, в който започнах да тренирам преди над 14 години. Бащата се надъха. Вижте как е напомпал пицарите. Че не е заспала. След тренировка с баща ми си направихме по една доза протеинна прах от този на Jim Beam Just Whey с вкус бял шоколад и кокос. Този вкус е много добър. Може да го намерите в уебсайтът на Jim Beam и да се зарадите с 2 кг поне. Като също така на техният уебсайт може да откриете огромен асортимент от хранителни добавки, също така хранителни продукти, така че да имате всичко необходимо за вашите спортни цели. При поръчка може да използвате промокод Kuzmanovi5, с който спестявате и също така подкрепяте това, което правим.
Излязохме да се разходим. Първо през центъра на Враца, след това по любимата ни алея с гледка към Балкана и стигнахме до Чайка, където ще обядваме, но все още чакаме макайчето да се наспи. И тогава и сега тук гледаме една лама. Има точно до Чайка. Ако сте тук, може да дойдете да я видите. Ето я ламата. Диего. Диего беше от ледена епоха. Диего май беше тигър. Вижте колко е красиво. Има лебеди. И патици. Майката на Ради и Мишто влязоха вътре. А пък аз стоя отвън, защото макайчето спи, а влязали вътре в ресторанта, тя ще се събуди. Ето го моето мече. Идва и в отбора. Да, макайче, знаеш колко е спинка? На Балкана. 12-20. Значи вече 2 часа почти. Колко е? Да, почти 2 часа. Имаше едно събуждане, но спи много хубаво. Тук въздуха, виж спокойствие. Просто не влизам вътре, защото ще се събуди вътре в шума. Гледаш лебедите. Как беше тренировката? Много добре. Кузма се напълно пък, харесва. Запали го. Ще става сериозно трениращо. Ма наистина не го харесва? Да бе, как му харесва. Едно момиченце се събудило. Красиво. Вижте каква ми е хубава. С новия ескимос. Между другото сменихме коша. Не знам дали сме казвали. Ние всъщност скоро го сменихме, защото тази дългорана вече излизаше от зимния кош. И сега си ни е супер с този. Чакаме си и чувалчето. Сега сме с отдела, малко грозно, че се виждат, но си чакаме чувалчето на Анекс, същата марка, на която е количката. Ей, сега мамете взима. И вижте колко яко. Тук се отваря. Щипваш. Виж почето как се облизва. Усеща, че ще яде месеце. Почето се облизва. Това какво е? Какъв сач е това? Някакъв комбиниран. Вълчи сач. След като е направил една стабилна тренировка, изпитва вълчи глад и ще яде вълчи сач. Нищо не остана за нас. Изядох момичето. Стига, стига. Дядо ревнува. Последен ден във Враца. Утре си тръгваме преди обяд. Днес бяхме нагласили да ходим нагоре към Леденика, но за съжаление времето не е особено благоприятно. Не, то не е студено, обаче е... Абе, студено си е. Имаше и мъгла, пък си представете горе, че ще е по-студено и по-мъгливо. Горе ще е доста студено, да. Така че отново сме на тази... Я снимай така назад. Виж колко е красиво. Ето тук на тази алея, която е пътя към Чайка. Нали, вчера реално също бяхме тук, само че без теб. Вчера Чайка бяхме база. с майката на Ради, Мишето и макайчето, а пък днес сме цялото семейство. Цялата дружина. С Кузман и теб. Да, пък вие вчера тренирахте, така че пак ще хапнем там. Общо взето, в Враца това е нещо основно, което правим по пътя. Враца се ходи до Чайка, яде се. Връща се наобратно. И това е. По центъра. Ходиш по центъра нагоре-надолу. И живота е скучен. Да, аз сега как нарече, като дойдем във Враца, нека си така ме удря едно спокойствие, така да си И легна, мързел. да си легна, не да си пия кафенце, да ми е спокойно. Нали, няма го този хъсъл молт, който в София може би ме удря. Да, доста по-спокойно е тук. По-чило е самия град. Не знам как е за хората, които живеят тук, но няма дори... го този прешър, който в София всеки бърза на някъде. Да. В София просто такава си атмосферата. Да, точно. Се да свършиш работа, бързаш, работиш, изнервен си. Духа на града, някакъв такъв. Да. Тук е доста приятно за почивка, ако идвате за почивка. И въздуха е много чист. И въздуха е много чист и бебето много добре спи. Бебето спи, да, вчера почти 2 часа реално спа. Днес се надявам пак. И като е тихо тук на алеята, днес е понеделник. Много хубаво. Седнахме на абсолютно същата маса, на която вчера бяхме седнали тук. Сега макар ще изпълня един танц. Феличета, миличко. Оха! Браво! Сега сме при баба Радка. Да. Ако Тя любиме ще видя кога беше здравее. на 2 седмици. Да. Сигурно. Да, се вече много е пораснал. Така, Малко баба. е бърка за момченце, защото вече старостта. Да. Вика много си сладък. А така само, гледай към мона с плочките. С плочките. Там гледай, баба. А, всичко на корема, ами? Амале! Виж, хареса я. Ма ти ко правиш, бабо? Растеше!
Бърже, бърже! Бърже, бърже! Миличка. Бао! Виж се маканичето. Ма ти много си сладък, бебе, баба! Сладък. Къде е баба? Баба къде е? Там! Там е баба! Аха! Бау! Бау, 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 бау! Ще им направя една снимка. Макай, че хапвам пюре от круша и много ги харесвам. За първи път ядам. И вече почти изяда цялото поре. И не дава лъжицата, иска. Което за първи път изядаш толкова много от... Виж, иска сама да си го дава даже. Да. Ето, айде сама. Айде сама си хапвам. Браво. Кръка съм си хванала, лъжицата съм си хванала. Гледай, голямо момиче. Мъжи. Прибрахме се и вижте детето. Сега махнах одеялата. Вижте го, миличкото ми. Като кукличка ми. Ой. Много ми харесва това ескимосче, че има ето така ластичета. И така крачетата са напълно прибрани. Обратно вкъщи, в София. Прибрахме се днес от Враца. Около 3 часа някъде се прибрахме, нещо такова. И тайминга ни беше перфектен, защото моята майка, другата баба, так му пристигна и ние отидохме да я вземем. Буквално даже се засякахме с колите, беше много яко. Я взехме, прибрахме се, направихме една тренировка набързо. Сега вечеряме, след това ще се оправяме. Аз преспах макайчето и само искам да видите колко яко от едната на другата баба. Тоест, готвят ни, после сега пак ни готвят. Вижте, домашен чизкейк, който изглежда бомбастично. Този чизкейк съм го яла в Бургас много пъти, мама го е правила. Като мамо, какво каза, че е сладкото? С стевия е сладкото. За диабетици. За диабетици. Тоест има, че има по-малко калории, нали, разбира се, то пак си има съставки, които са по-калорични. Но и аз сега да го пробваме, да видим дали вкуса ще ми се възвърне. Някой път искаш да направим рецептата, за да я споделим с хората. Не иска да си дава рецепт. Да я покажем. Продължаваме влога с включване от Пловдив, от Враца към Пловдив. Не, има пауза между двата града. В момента е 13 февруари и съответно, както виждате, сърцата отзад. Ние правихме снимки тук на това легло в хотела и вижте, само да ви покажа принцеса Макая какъв аутфит има. Много готина. Аз ще обърна камерата. камерата. На спа и не издържа в стаята. Ние сме в Пловдив, тъй като днес има събитие на Анекс, организирано от Baby Galix. Както може би знаете, сме ви показвали тук в видео в канала ни покупки за бебета, още преди Макая да беше родена, виж какво е смешно. Сте разбрали, че ние си партнираме с Baby Galix и съответно те са основен вносител на марката Анекс за България. Количката ни, ето там отзад, тя е на Анекс, изключително доволни сме и на днешното събитие всъщност ще има презентация на първото столче за хранене на Анекс. И той идва точно на време, защото Макая вече сме почнали захранването, както нали, сме ви показали в този влог. Така че столчето ще е необходимо, тъй като вече от 6-я месец ще може да стои. Днес ще видим столчето на живо. Предполагам, някои от дечицата ще може да го тестват. Също ще представят един нов модел количка и вълнуващи неща. Нали, мамо? Ще се видим с много други деца. Ще има други деца. Ще има много деца. Да. Ще се социализираме, да. Обичаме те. Че тя, откакто се е родила, не е като да е виждала много малки деца. Време за спа с едно сладко патенце. Вижте. Идваме да проверим спато. Никога не сме били в този хотел, така че да видим как е спато. Let's go! Като пораснеш малко по-голяма тапта, ето тук ще си играеш. Да. Другите ръка, сега си много малко бебенце и не можем. Обаче пак е много интересно. Само стати да положи. Мине доста му е добре, да. Само да не лапа вода. Яко ли е, мамо? Еха! Ще след спа, как се спи? След обеден сън. Поръчахме си храна до стаята, защото Макайче спи. Иначе ще да отидем в ресторанта, но сега е време да спинка, така че... Вау, много добре се ще залата.
Това знаеш ли как се казва? Това е странчанка. Принцеса. По-бургаски странчанка. Хайде, Макая отива на детско събитие. Много си хубава, мамо. Айде, тате, сега мама ще прави пица. После ние ще ядем. И сега какво ще правите? Ще правим пица. Ето сега тук сме се събрали, както може да видите, доста хора. Всички правят пица, и децата, и възрастните, за да може след това децата да се хранят. Предполагам, ето това е столчето на Анекс. Да видим тата какво става тук. Я виж колко много деца. Толкова деца на едно място не си виждала, тата. Жоро, ти няма ли да изсапаш белия костюм? Паза, сега аз предпочитам да хапвам. Готвим се да става на. Добре, ние само ще ядем. Гледаме и след това ядем. Ради ти, виж ти съживе сърцето. Аз направих по-добро, нали? Сърце от твоето. Малко тук е... Съживи любовта. Всичко пада! Айде, чикните, всички са чикнали! В крайна сметка пицата ни, сърце, се получи. Thanks to you. Добър готвач. Да. Това е Мики Маус с жълти уши. С зелено. Това е столчето за хранене, което всъщност ние ще ползваме на Анекс. Чакаме го. Вижте как изглежда. Така е с таблата. Като може, нали, таблата да се маха, да се вдига височината. Много... децата викат, много е стилно. И виж после как става. Като е такава кула. И детето ще може това се държава до кухнята и то се държи и да гледа. Супер, много готино. Значи 2 в 1. Да. Кажи с нощите колко сте седяли в ресторанта. Всъщност ни преместиха от ресторанта. Отидохме в лоби бара. Аз седях до 12 нещо, другите предполагам по-късно са останали. А жена ти само слезе да хапне набързо в 8:30 до 9 и тоя при детето. А то ще спинка. Тази спинка че бебето да спа много рано вчера. Да, просто все още не можем да я оставим самичка да стои. Ако е по-голяма. Така включват примерно FaceTime, включват се на телефона. Да гледат, ама нас не ми е окей така. Ами не, тя е още доста малка, за според мен за нещо подобно. Вече се редувахме. Цяка. Не се редувахме! Цяка. Сам веднъж се изредувах. Не се редувахме, смисъл. И аз станах до края. Завършваме деня, 14 февруари. И влога най-накрая. Накрая да не стане влог 1 февруари с нас. Нещо такова. Вижте. Ради, цял ден нищо не ми беше подарил за празника на влюбените. Една розичка не беше, но в края на деня. Като сме по цял ден заедно, как да стане? Докато се размести нещо, чак. Добре, айде да завършим този влог и да изядем сушито. Да, 14 февруари ядем суши, малко преди бебето да се събуди и завършваме този ден. Благодарим за гледането, ще се видим в някое друго видео.